Заместник-председателят и шеф на предизборния щаб на управляващата партия Цветан Цветанов определи като ясен политически стандарт в ГЕРБ оставката си от парламента при посещение в Търговското село Зърнево. Относно изявлението на кмета на София и заместник-председател на ГЕРБ Йорданка Фандъкова, че на негово място би си тръгнала от важните управленски позиции, Цветанов заяви, че думите й са извадени от контекста. Аз мога да ви кажа, че с обществената подкрепа, с подкрепата, която имам от структурите на политическа партия ГЕРБ и добрата комуникация и с Йорданка Фандъкова и с всички останали приятели и членове на политическа партия ГЕРБ, мисля, че това е повече извадено от контекст, отколкото да се прави някаква поредна, може би, интрига, която някой иска да създаде. По думите му, преекспонирането на една тема може да създаде от фалшива новина различни импровизации в публичното пространство. Към мен няма абсолютно нищо, което да е незаконно. И това, което мога да ви заявя категорично е, когато някой дава оценка за политическа партия ГЕРБ, нека да даде оценка за неговата си политическа формация. Той подчерта, че е в отлични отношения с Фандъкова и между тях съществува голямо доверие.